Мануела Ренк от Германската демократична република получи за топка 9.65. Пред нас е Яна Весела, четвърто място във временното класиране при девойките. Това бе едно излишно тупкане, не бе примерена точната височина и посока на изхвърлянето на топката. Ако преценяваме спортно-техническата стойност на всяко съчетание, ще стигнем до извода, че това, което